Здравейте! Вие сте с 26-ти епизод от моята поредица, втори с Тотнам. Сега да ви покажа кои мача ще играя. Първия кръг направихме равен с Токсити, след като ги поведахме 2 на 1, няма значение. Сега, значи имаме мач срещу... да. Не ги знам честно века, не съм ги чувал. Както и да е, ще играя този най-вероятно срещу Арсенал. Ще видим всичко от времето си. И сами Кедира, ще си го привлека, разбира се. Няма да изпусна такъв шанс. 5 години. Рук. Басок ще смени Ледли Кинг, защото той е доста изморен. И това е състава, ако на глава ще снимам. И ето, че в края на полувремето Фернандо Йоренте ни извежда напред в резултата след хубав пас на Рафаел Ван дер Ваарт. Ето тук той получи хубав пас и успя да отбележи. Сега ще ви оставя да видите. Отбора се казва СВ Рейд. За първ път го чувам, честно века и не знам и в коя от коя страна е. Предполагам, че от Норвегия или някъде там, не съм сигурен. И ето го и краят. Водим ги се 0-0 по времето. И ако през втората имам глава, ще си не. И ето го краят на мача. Победа с 1-0 на СВ Рейд. Може да не се казва така отбора, но за първи път го срещам. До сега не съм чувал за него. И ето, че и сами Кедира се присъедини към нашия отбор. Така. Джовани да съм. Сега има мач с Челси, него ще го играя. Има доста изморени играчи, сега ще видите. И дори да няма, аз ще пусна някои резерви, защото трябва да си пазя играчите за следващият мач, който е много важен според мен. Ще дам шанс на Павлюченко. Бентли така. И ако има гости с ним. О, ето че Роман Павлюченко в 45-та минута открия резултата. Поведохме Челси. Тук Роман Павлюченко получи много хубав пас, прави стопката и след това разстреля. Мисля, че Кудичи... Не. Не знам кой вратар е на Челси, не знам защо е Петърчев. Ще остава да видя до края на повремето.
сега Даран Бен с топката има шанс от бръсти на Челси и тук го спа. Доспа за Челси, ви видяхте как се развива така, така че... И гол. Кака в 45-та минута изравнява. Вкарахме си два бързи гола, ето ги краят на повремето. И ако мога ще... Ето още един равен. Не се резва сезона по най-добрият начин. Втори пореден равен матч, след като ги повеждаме за втори пореден път. Сега този матч ще усимулетна с... Пак и забрах името. Няма значение. Съврейт. Точно така. Сега да видим какво ще стане вторият матч. Какво? Чекай си, че може да разбера дали продължаваме. Да. О, да. Страхотно. Успели сме да продължим. След загуба с 2 на 1, но... Имаме повече голове на чуж терен, това е хубавото. $38 милиона. И ето матч с Арсенал, който ще го играе, ще е последният за този епизод. Има доста изморени играчи. И ако има голове, ще... И ето, че сами Кедира в 45-та минута ни повежда напред в резултата след хубав гол. Ето тук след корнер, хубав пас към Кедира и той от тук вкара за 1-0. Ще оставя да видите до края по времето. Дано да не позволя като преният матч да ми вкарат. Стоп, преният матч беше доспа, но няма значение. Тук не се знае, че топката стигна до мен. Въпреки това матча свършва. А, не матча, извинете, по времето и ето го и неговия край. И ако има глава, ще се...